السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Разказвайки живота на следователи от битка Бадър, днес е разказвам за Хазрат Асам бин Ади разияллаху анху. Баща на Асим Ади беше отношение Бану Иджлан бин Хаса племе беше, който беше приятел на Зайд бин Малик. Хазрат Асим Бану Иджлан, глава на Бану Иджлан, и Нуман бин Ади, той беше неговия брат. Кратко име на Асам Абу Умар, някои казват Абу Абдулла, Абу Умар и Абу Амр също разказват. Асим не беше висок, много висок и светеше своята коса. Абу Бадда беше неговия син, Асим дъщеря Захла беше. Тя се омъжи с Абдурахман бин Ауф и тя имаше 4 деца, 3 момчета, Аман, Умар и Зайд и една дъщеря, Амтулла. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато иска да пътува към Бадър, пророк саллаллаху аз съм братин, аз съм Нади, каза, че ти си глава на мястата Куба и от мястото Роха, пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И на една част на Медина, правейки на него глава, се обратно го обрати. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям и го изпрати обратно на Асам, но той участва в битката Бадър и за него също беше наградата от битката. Една част беше за него. В книгата Сират Хатун Набиин, разказвайки тази случка, Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб така каза, че излизайки от Медина, пророк саллаллаху алейхи ва саллям сред себе си Абдулла бин Мактум прави глава на него. Когато пророк пристигна до Раваха, който е до 36 мили от Медина, мислейки това, че Абдулла е сляп и Курешите идват, това се нуждае, че след вас системата в Медина стане по-силна. Абу Лубаба бин Мунзир, правейки глава, го изпрати обратно. И Абдулла бин Убай Мактум каза, че той само ще се води молитвата, но системата ще върви под Абу Лубаба.
главната страна на Медина. Пророк прави Асам бин Ади, правейки на него глава на тази част на Медина, го изпрати обратно. Асим в битката Бадър и Хандак и във всичките битки той участва с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Асам в 45 хиджри по времето на Муавия почина в Медина. Тогава той беше 115 годишен. Някой каза, че той, когато почина, той беше 120 годишен. Когато дойде време, той за смъртта на Асам, семейството му започва да плаче. Той каза, че да не плачете за мен. Аз прекарах своя живот и дълъг живот прекарах. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато на последователите каза да бъдат да готвят за битката Табук, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на богатите те да харчат по пътя на Аллах и да дадат камели и коне. И тогава различните хора, колкото имаха, те ятваха по пътя на Бога. На същото време Абу Бакр докарал цялото имущество от къщата си. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям пита Абу Бакр, че за семейството си какво си оставил. Той отговори, че за семейството си името на Бога и неговия пророк изоставих. Аз Умар докарал половин имущество в къщата си. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Умар, че какво си оставил за семейството си. Той отговори, че половин оставих. На това река Абдурахман бин Ауф 100 окия харчил, един окия 40 дирхам. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Усман бин Афан и Абдурахман бин Ауф те са от имуществото на Бога на земята, които харчат по пътя на Бога. Жените също дадоха бижутите си по пътя на Бога. На същото време Хастазем бин Адин, за когото разказвам, той е 70 възк ятвал, един възк 60 са и един са е и 2,5 килограм. Така 262 ман и 40 килограм има в един ман или 93 килограм. Аз съм над същото време ятвал, който формите той представи, това голям брой беше от формите, които той представи. Аз съм беше от тези последователи, на когото пророк саллаллаху алейхи ва саллям заповядвал да унищожават джамията Зарар. Разказва тази случка така. Аз Ибн Аббас каза, че Бану Амр бин Ауф правиха джамията Куба и казаха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че вие да идвайте и да се молите в тази джамия. Когато Бану Ганам бин Ауф гледаха тази джамия, те казаха, че ние също построим една джамия, както Бану Ади правиха на него. Абу Амир Васик, който беше измамник, който винаги правеше лошо, той каза, правете джамията и да събирате оръжия също в тази джамия, че да стане център за проблемите за мусулманите. Той каза, че аз отивам при Саре на Сирия, Рум, там ще дойде една войска. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям и неговите приятели ще бъдат изгонени тук, когато джамията стана построена. Те дойдоха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, хората им и казаха, че ние правихме тази джамия, че болните хора да се молят там, защото те не могат да вървят. И също се помолиха, че елате да се молите в тази джамия. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че аз приготвям за един път. Иншаллах, когато ще се върнем, тогава ще се води молитвата. Битката Табук
пътуваха за това, се върнайки от тази битка, пророк саллалаху алейхи ва саллям от Медина едно място. Има един час пътуване до Медина, там пристигна. Това откровение дойде от Бога, който в главата Тоба пише. И онези хора, които да дадат проблеми и да разпространяват неверието и да има къвки между вярващите и да дадат помощ на такъв човек, който воюва преди това с пророка и с Бога, те ще кълнят, че ние искаме само добрина, но Бог свидетелства, те са лъжливи хора. Пророк саллалаху алейхи ва саллям на същото време Малик бин Бакшам, Нуман бин Ади ги извика и каза, че вие да разчупете тази джамия, нарушавайте Ахмед бин Закан и ваши, който прави мъченикът Хамза и Суайб бин Абас. На също на тях пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че вие също да отивайте. Шрез Заркани пише, че може би пророк саллаллаху алейхи ва саллям преди изпрати двама човека и след това 4 човека също той изпрати. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, те да повядват пророка да отиват към джамията Зарар, да нарушават и да изгарят тази джамия. Тези отидоха в племе Бану Салам, като Малик бин Мукшим беше него глава на. Малик бин Мукшим каза на Нуман, че дайте време, че аз да докарам огън от къщата си. Той вземайки огън от къщата си една пръчка във времето след Магриб иша пристигнаха там, изгариха тази джамия и тази джамия беше нарушена. Няколко не разказах за Малик бин Мукшим в неговия живот. По това време основатели на тази джамия бяха там, но когато изгариха, те изчезнаха от там. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям пристигна в Медина, пророк саллаллаху алейхи ва саллям иска да даде тази място на джамията на Асам бин Ади. Той да построи там къщата си, за което разказа. Но Асам бин Ади каза, че аз не искам да вземам това място за това. И Бог, който иска да казва за това място, това е такава място, който Бог не харесал сградата там. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, вземе да Сабит бин Акрам, той нямаше къща. Асам бин Ади каза, че аз имам къща и сърцето ми не е отворено и дайте Сабит бин Акрам, защото той няма къща. Той да построи своята къща тук. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям място за тази джамия, Масджид Зарар, даде това място на Сабит бин Акрам. Ибн Исаак каза, че измамници на Масджид Зарар, Хизам бин Халид, Азид бин Кушер, Абу Лубайба бин Азар, Аба бин Хузайс, Джария бин Амир и неговите двама синове, Муджар бин Джария и Зайд бин Джария, Туфайл бин Харис, Якзал бин Усман. Тези хора бяха, които на Абу Амар Рахиб, на когото пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че той е измамник, те бяха свързани с него. Обещания Масия алейхи салам също. Едно място, когато пътува към Дели, гледайки голямата джамия на Дели, каза, тази джамия е много красива, но красота на джамията не е свързана с сградата, но с тези молещите, които са самирени отиват в джамията да се молят. Иначе тези всичките джамии са празни
в такава време много джамии бяха празни. Джамията на пророка съсъм беше малка, съпречките на фурмите бяха покрив и когато имаше дъжд, водата тичаше. Красота на джамията е свързана с молещите. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям време и хората от материалните хора също построиха една джамия, която Бог за да нарушавате, който беше джамията Зарар, да даде вреда на хората. Тази джамия беше изгарена и има заповед за джамиите. Той каза, има за джамиите заповед, че да има страх, когато да бъдат построени. Страх от Бога, това е истината джамията. Мусулманите една група, те също се връщат към джамиите и това е тази, който те имат интерес. Това е след идването на обещания Масия алейхи салату ва салам. Ако имаше възможността да се молят или да се показват да те молят, то е след неговото претендиране. И сега построят много хубави джамии, красиви джамии, но въпреки това с много те искат да влязат в, особено в Пакистан, те отиват джамиите, но те са изпразнени от страха на Бога. Бог за джамията Зарар, за това да заповед да бъде нарушена. В тези стихове там е ясно, че истинската джамия е тази, която е построена със страх от Бога, но тези неахмади ходжи, те мислят, че такова е това, че е против обещания Масия алейхи салату ва салам да говорят и да пасуват в тези джамии. С много лоши език те използват на джамата, пасуват. И не само това, но има случаи такива, че имами на тези джамии и заради разлика между групите, помежду те пасуват един на друг. Сега тези неща ние гледаме, и че в джамиите има къвки и пасуват един на друг. А това тези всички неща разказват, че те няма страх от Бога. И в тези джамии те не изпълняват правото на джамията с истински начин, техните дела. Ние на Ахмадите също трябва да вземем урок от тях. Ние също трябва да опитваме, че нашите джамии да бъдат построени по името на Бога и страх от Бога да има. Гледайки такова, трябва да отиваме в тези джамии. И това е истината. Ако така ще остане и докато ще остане, иншаллах таала ще получаваме благословите на Бога, иншаллах таала. Обещания Масия леслат първия халиф разияллаху таала каза за това, лиман харабалла, тълкувайки това казва Абу Амр, който беше християнин. Той беше измамник и така измами, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям да се моли в тази джамия и няколко мусулмани ще посещават тази джамия и така ще правя кафра между мусулманите. И той казваше едно видение, че той е гледал, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям вахиден тариден шриден, че той ще умре на узбила мизали, когато беше сам. Пророк съсъм слушайки и каза, че това е истината. Истината това е, че той е гледал себе си, така ще стане и така стана. Пророк съсъм не изрече името, пророк съсъм каза, там беше това скрито, че в бъдещето, ако някой така ще прави, той ще бъде наказан така, като него. И ние гледаме, че днес също и с враговете така наказание има за тях. Другия последовател, за когото ще разказвам, Амр бин Ауф. Амр
име разказват Умер и баща Оф беше Астамър, кратко име Абу Умар. Той се роди в Мека. Ибн Саад каза, той беше от Йемен. Историците и пишейки за неговия живот и които разказват традициите, за неговото име и разказаха различно мнение и разказват съмнение има имам Бухари, Ибн Саад, Алама Ибн Бар, Алама Ибн Сиджари, казва неговото име Амр, Ибн Хашам, Муса бин Укба, Абу Машир, Мухаммад бин Умар Вакти, казват неговото име Умер. Алама Бадудинани и Алама Ибн Хаджар Искалани, те двама също тълкуват Бухари. Те Амр бин Ауф и Умер бин Ауф, те са имената на един човек. Имам Бухари каза, Амр бин Ауф, Ансари, Курайш, неме Бану Амр бин Лой ибн Шамир бин Саид ка Курайш семейство, Бану Амр бин Лой каза, Лам Бадудулинани, Шаре, който е тълка Бухари. Той така решава този проблем. Двете неща той свързва така, че в истина Амр бин Ауф, Ансар от Аус или Хазрач от племе беше, той отиде в Мека, там живе и там той стана приятел на някои хора. Така той стана Ансари и Мухаджир също. Амр бин Ауф беше от първите хора, които приеха исляма. Амр бин Ауф преселил от Мека. Каба при Кусу бин Хижм в мястото Каба, той стана в неговото семейство. Амр бин Ауф, битката Бадър, битката Охад, битката Хандак и това всичките битки той участвал и беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Амр бин Ауф той почина по времето на Умар разияллаху анху и джаназе молитва Умар разияллаху анху води. Следващия последовател Усман бин Нади. Атман Ансар кабила Бану Амр бин Ауф беше. Атман Асас бин Нади негови брат беше, на когото разказах. Атман със 70 ансар в Бейт Акба той участвал. Усман преди да прие исляма на арабски език той можеше да пише. По това време хората не можаха да пишат. Той знаеше да пише арабски. Усман, битката Бадър, Охад и Хандак, във всичките битки той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Зайд бин Хатаб преселен от Мека в Медина. След това пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Усман бин Нади, Зайд бин Хатаб ги прави събратия. Аз Умар каза, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям почина, тогава аз казах на Абу Бакър, че вие с нашите братя Ансар да отиваме при него, при тях и отидохме при тях. Двама човека се срещнаха, които участваха в битката Бадър. Добри хора. На Урва бин Зубайр казах аз. Той каза, Абай бин Сада и Нуан бин Ади бяха. Рави каза, аз Умар за неговата традиция, която разказват. В Бухари, в другата традиция също пише. Една част се ми представя. Аз Ибн Аббас каза, че аз от преселваните хора, муаджири хора, учих на много хора Корана. От тях Абдурахман бин Ауф беше един път.
Аз бях в неговата къща, която беше мястото канал, и той отиде при Умар бин Хаттаб. Той е в последния хаджлак, който Умар прави, когато Абдурахман се върна при мен. Абдурахман бин Ауф, той каза, че щеше ти да гледаш на онзи човек, който дойде при Амирул Муминин и каза, че Амирул Муминин, че знаеш ли за този заповед на човек, че ако Умар отиде, аз се правя бейт на онзи човек, че преди той да почине, аз се правя бейт на онзи човек. След това каза, кълня се в името на Бога, че направих бейт на Абу Бакър така. Че също каза, че Абу Бакър разилата на прави бейт на Узбилим Залик, че с грешка правихме. И така той получа да стане халиф. Слушайки това, Умар имаше санатъжен и той каза, ако Бог иска, днес вечера ще стана при хората и ще им разказвам да станат да гледат на тези хора, които искат да вземат тяхната работа в своите ръце. Абдурахман каза, аз казах, Амирул Муминин, да не правите така. Защото хаджлияк, ами лоши хора се събират, когато изстанете при хората, същите хора ще приближават до вас. И аз искам, имам страх, че да ви разказвате такава нещо, че хората да разказват друго нещо от вас и думи и да не правят известни и хората да не разбират това и да не използват на време, където и да не разбират и да не разказват правилно, както вие искате. Той така посъветва на Умар, очаквайте на това време да пристигнете в Медина. Когато пристигне в Медина, защото там е мястото на суннат и пророка, там разумните хора, вземайки на тях, каквото искате да кажете на тях. Така че грамотните хора ще разбират вашите думи и ще използват където трябва. Те няма да тълкуват от себе си. Аз Умар каза, да, така е добре, кълня се името на Бога, иншалла. Първия път, когато ще стана за хутбе в Медина, ще разказвам за това нещо. Ибн Аббас каза, ние в края на Зулхаджа пристигнахме в Медина, когато беше петък, че ние отидохме в джамията, в времето на петъчна молитва. Гледах, Саид бин Зайд беше седеше до... Аз също сяднах до него и моето тяло докосваше над неговото тяло. След малко, аз Умар бин Хаттаб също излизна. Когато гледах на него, казах на Саид бин Зайд, днес той ще каже такава нещо, докато той е халиф, той не каза. Той се очудва, слушайки на моите думи, каза, че не се надявам, че той ще каже, което преди той не е казал. Аз Умар седна на мимбър, когато свърши азан, той стана и хвали на Бога, както той иска. След това каза, че Амабад, аз искам да ви казвам такова нещо, което беше написан за мен да ви казвам. Не знам, че до смъртта ми да разказвам, който ще разбира това нещо и ще помни. И където неговата камила пристигне, той да разказва тези неща. Където може да разпространявате тези думи, правилно трябва да разпространявате. И който има страх, че той не разбира тези думи, аз не го позволява за мен да лъже. Да не лъжете за мен. Това той каза. Пророк Бог изпрати на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям с истината
и дал откровение на него с ширията. И след това няколко заповеди каза, дълга традиция изоставя тези думи. След това той каза, слушайте. След това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че не хвалете на мен, както хората хвалят на Иса бин Мариям. Да кажете, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, казвайте за мен, че той е човек на Бога и негови пратеник. След това Умар каза, аз слушах, че някой така казва от вас, разказвайки за халифа на Абу Бакър. Кълня се в името на Бога, ако Умар ще почине. Този човек каза за Абу Бакър и за мен каза, Умар ще почине, аз ще правя бейт на онзи човек. Той каза, затова да не измами ки себе си да не казва. След първи за Абу Бакър каза, да ви обяснявам, да не човек казва с измама, че така правихме бейт безсмислейки на Абу Бакър. И така той стана халиф. И той стана халиф така. Слушайте, наистина това е правилно, че така правихме бейт, но Бог пази на нас от лошития. Правихме бейт така, дойде време, но Бог ни пази от лошитията. И няма от вас, като Абу Бакър, че хора да седейки на камилите да идват при него. Той беше много правилен и много разумен човек. Няма от вас никой като него. След това разказват другите неща. И след това каза, който без посветване на мусулманите да правят бейт, да не правят на него бейт. И този бейт, който беше със свет, беше онзи човек, който излизайки от света на мусулмани да прави бейт на някой човек, да не правите бейт, и нито на който помага на онзи човек, че така той ще умре. И така беше истината, когато Бог даде смърт на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, ансар станаха против нас и ние всички Бану Скифа Сада се събрахме и Ади бин Зубайр, които бяха с тях, те бяха против и мухаджирин отидоха при Абу Бакър. Аз казах на Абу Бакър, елате, ние да отиваме на нашите ансар братия и говорихме за тях, отидохме към тях. Когато пристигнахме до тях, двама добри хора се срещнаха на нас и първата традиция, която разказах, тези двама добри човека, Азман бин Ади беше. Той каза, че този свет ансарите, които съгласиха тези двама, разказаха за това, казаха, че о мата на мухаджирин, къде искате да отидете? Ние казахме, ние искаме да срещнем с нашите ансари братия. Те двама казаха, по пътя, който срещна Азман бин Ади беше, да не отидете там. Че да не отидете там, каквото искате свет, правете свет до себе си. Умар каза, кълня се името на Бога, наистина ще отиваме при тях. И ние пътувахме и в палитка на Бану Сайда пристигнахме при тях. Там голям брой от ансар седнаха. Там говориха с Умар, Абу Бакър, с ансарите дълго време. И беше този разказ
говорене за хилафът. Муслим Ауд разилата ран каквото да, аз искам да разказвам това. Те халифа Бану Сада, където Ансар седнаха, разказвайки тази случка, каза, че след смъртта на пророк саллалаху алейхи ва саллям, сахабите имаха три групи. Една група мисли, че пророк саллалаху алейхи ва саллям след него един човек трябва да има, който да води системата на исляма. Но семейството на наби пророк може да се от неговото семейство трябва да има един човек. Един група така казваше, че от неговото потомство трябва да има някой човек. От друго семейство не трябва да има някой човек. Тази група мислеше, че ако ще дойде от друго семейство халиф, това хората няма да съгласят с него. И така системата ще отслабва, че семейството или близото си зет може да има. И така ще има слабости в системата с муслимата. Но ако някой човек от вашето семейство ще стане халиф и хората ще подчиняват на него и с радост ще приемат на него, както хората, когато един цар почива, неговия син става цар, тогава хората подчиняват на него също. Но другата група, те мислеха, че няма условие да има от неговото семейство. Целта е, че да има неговия последовател и който най-добър от всичките хора, той да стане халиф. И те имаха двама групи. Двама бяха единни в това нещо, че трябва да има някой халиф след него на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, но те имаха разногласие, че от какви хора трябва да има този халиф. Един група мислеше, че тези хора, които бяха под негото учение, те трябва мухаджирин, приселвани от курешите, рабите могат да починяват на тях. Някои мислиха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям почина в Медина и в Медина ансар имат сила, те могат да правят тази система по-силна. И ансар и мухаджирин имах разногласия. Имаш разногласия в ансар и мухаджирин. Ансарите мислиха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че повече живот, който е система, прекарал тук. Ансари така казаха, в Медина той прекарал своя живот и в Мека нямаше система. Затова властта ние трябва да водим и за халифа да има от нас, а не от другите хора. Второ те разказаха, че това място е на нас и хората ще подчиняват на нас. Мухаджирин няма да действат. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговия халиф трябва да стане от нас, а не от приселените хора. Срещу тях мухаджирин казаха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, колкото ние бяхме близо до него, ансарите не бяха толкова близо до него. Затова да разбиране за религията, който атрибут ние имаме, ансарите не имат това нещо. Затова разногласие. Другите хора мислиха за това. И не получаваха никакъв резултат, който групата, която беше с ансарите, се събирайки Бани Сажда, те посветваха за това. И Саад бин Убада, който беше глава на Хазрач, и хората мислиха за него, че той да стане халиф. Ансарите така мислейки и казаха, че държавата е за нас, земята е за нас, имущество е за нас и полза за исляма е в това, че някой от нас трябва да стане халиф. Решиха за това място. Саад бин Убада е най-добрият от всичките. Когато те говориха за това, някои казаха, че ако ще отказват мухаджирин, беше този въпрос. Някой каза, че ние ще казваме, че един глава от нас
И една глава от вас, Саад, който беше много разумен човек, той каза, това е първата слабост, ако искате ансарите, това е първата слабост, или трябва да има халиф от нас, или от тях. И така няма да разбираме какво е халафът. И така ще има проблеми в исляма и разногласия ще има. Ето този съвет, когато мухаджирин получаваха тази новина, те пристигнаха бързо там, както Умар каза, преди разказах, че той е Абу Бакър, някои другите хора отидоха там, защото те разбираха, че ако няма да има халиф от мухаджирините, тогава арабите няма да подчиняват. Че това не е дума само за Медина, това е за дума за целия араб. Но целият араб те разбираха, че те от Мека хора са по-велики. Че ако има халиф от ансарите, това ще има проблеми за арабите. И може би някои хора няма да подчиняват. Когато всичките мухаджирини пристигнаха, Умар, Абу Убайда би също беше. Умар каза, аз на това място, че мислих една дълга реч и исках, ще изреча такъв реч, с който всичките ансари ще починяват на мен. И така да избират халиф от преселените хора, от мухаджирин. Но когато пристигнахме там, аз Абу Бакър стана и произнесе реч, аз мисля в своето сърце, че той какво ще каже. Но къде се в името на Бога, всичките неща, които мислех, всичките той каза, Абу Бакър каза там. Освен това, от себе си той също говори друго. Тогава мислех, че аз не съм равен на Абу Бакър. Мухаджирин казаха на тях, че от Курешите трябва да има глава. И пророк Сърсърм каза, алаймату мин Куреш, че имам ще станат от Курешите. И каза, че какви ятвите дадоха за религията, които продължаваха да ятват. Куба бин Мунзир, Хазраджи, беше против това и каза, че няма да съгласим с вас. Да халиф има от мухаджирин, но ако вие няма да съгласите и вие ще кажете, тогава един емир ще стане от вас и един емир от нас. Трябва да така да един халиф от нас и един халиф от вас. Аз Умар каза, че мислейки да говориш, ти не знаеш, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че той не позволил 2 глави в едно време, а муслимът каза, че имаха такива традиции, в които пророк саллаллаху алейхи ва саллям за системата на хилафата тълкувал. Но в неговия живот последователите не мислиха за тези традиции. И това беше от Бога, за което муслимът разятарано, разказвайки това. Така вашето изискване, че един глава да е от вас и една глава да е от нас, това не е добре. След това, как това стана халиф, след така говорене, Абу Убайда стана и той се обърна внимание на ансарите, вие сте първия народ, който освен Мека вие приехте след смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, да не станете първия народ, който да променят религията, целта на религията. И това действа така, че Биср бин Саад Хизри стана. Той каза на своя народ, те истина казват. Ние на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, който служихме и помогнахме на него, това не беше за материалните неща, а нито за това, че да имаме власт след него. Ние заради Бога правихме, че дали ние имаме право за халиф и не, въпрос е какво се нуждае исляма. И от мухаджирини трябва да има емир, защото те дълго време бяха с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И така говориха хората най-накрая, след половин час, 5 минути, хората
Казахте, трябва да има халиф от мухаджирин. Хазрат Абу Бакр, Хазрат Умар и Абу Убайда каза, представи на тях. Хазрат Абу Бакр самия каза, че Умар или Абу Убайда правете бейт на един от тях. Но двама отказаха и казаха, на когото пророк саллаллаху алейхи ва саллям прави имам, когато той беше болен и който най-добро всичките мухаджирин, ние ще правим бейт на него. Когато Умар и Абу Бакр, Убайда и Умар представиха негото име за халиф, Умар, който беше разказах преди неща, Умар каза, освен това, че Абу Бакр изрече много хубава реч, той също рече тези неща. Умар каза, всички неща бяха много хубави, но освен това не харесах, освен той представи името на Умар или на името на Абу Убайда. Той каза, кълня се името на Бога. Беше такава положение, когато моето име представи Абу Бакр, че ако сте режат моята глава, че това беше по-хубаво за мен, за това да стана на амир на така, където Абу Бакр да е жив. Това мястото на него няма да стане така, че Абу Бакр да е там и аз да стана глава. Другия реч беше много хубав. Муслим Мауд разилата на каза, че всичките преселваните мухаджирин казаха, че ние ще правим бейт. Двама казаха, че който най-доброто мухаджирин ще правим бейт, че Абу Бакр няма друг човек, който е по-добър от него. Това започнаха бейт на Хазрат Абу Бакр. Първия Умар, след това Абу Убайда. Башир бин Саад Халджи прави бейт след това. И Ос и Хизрич, другите хора толкова имаха сила, че Саад, който беше болен, не можеше да стане. Неговия народ правиха бейт и с Саад и Али. Всичките правиха бейт и синът на Сайд също прави бейт. От Али след няколко дни той прави бейт. В традиция 3 дни. Някой казва, че след 6 месеца той прави бейт. 6 месеца казват, че Фатима той беше много болна. Той не можеше да прави бейт на Абу Бакр. Когато той дойде да прави бейт, той също каза, че Фатима беше болна, затова закъснях да правя бейт. Всичките правиха бейт. Урва бин Зубайр каза, че когато Бог даде смърт на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, хората много плачиха за него и казаха, че клянете се името на Бога, ние искахме, че да почиваме преди пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че да нямаме проблеми след пророка Утман, на когото разказах. Той каза, клянете се името на Бога, аз не исках така. Хората така говориха, ние да не. Аз не исках така, че да почивам преди пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Защото докато след смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, да казвам, че той е истинския пророк, както в неговия живот помогнах на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, както преди вярвах на него, че той е пророк, и след смъртта ви да казвам, че той е истинската пророк на тази система за хилафът, че сега той започва и съм свързан. И това трябва да продължи. Измамниците да нямат сила. Това е вярата, за който всеки ахмади трябва да има при себе си. В една традиция пише Усман с Халид бин Валид след пророка саллаллаху алейхи ва саллям да воюват с неверниците. Халид бин Валид с 200 язените хора прати имам, че той е глава на тези хора. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям
на Усман с Зайд бин Хаттаб ги прави са братия, двама последователи във времето на Абу Бакр в битката Юмама в 12 хиджри станаха мъченици. Нека Бог на всеки Ахмади да даде възможността да разбира мястото на Абу Бакр и да бъде съвързан с смирение с системата на халафът винаги. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.